Ами, не, няма проблема. Аз принципно винаги трябва като тича да седна. Пет съм добре. Ам, Пет човека, те са много малко, да я знам аз. В принцип, всички много си ги обичах. От моя клас, абсолютно всички. От съседните класове. Ам, Снежето, Стела, Радо, Момчил, да я знам. И още един. Иво. Да, ти за оцените класове. Може да кажеш по 5 имена от съучениците си. А, от учителите, а, от учителите Чишева, Василева, ам, по физическо ми беше един от любимите, по английски Желязкова и още един по география.